Welcome back to Sivkov and Chirikov Climbing. И така, драги зрители, както забелязате, Сивков е след така отпочина. А, ето. Невероятно на факт. Той даже пее. Според мен съвсем ще остане без дъх. Ето там зад нас виждате нашия маршрут. Просто се насладете на гласа му. За сега не е в много красива поза застава, но там някъде надолу, както виждате. Там през снежеца. Насам. Мисля, Сивков продължава да пее. Няма такова шоу. Дами господа, на 2800 метра. Няма такъв оператор, скромен. Виждаме, че е Олсай. Почти е стигнал вече. Yes, we will be okay. Put the plate back on the shelf. Hey, go ahead! Визира тази част. Давайте, почти не остава. Подавалява малко сняг, ама. Ето го самият той. It's a moonlit race and a quit. Nobody answers the phone. Stay still. Blood cut in your body. I'll come back home.